Здравейте, зрители! Аз съм Alex Gaming и днес ще играем малко Minecraft Pocket Edition. Построил съм едно невероятно място. Това е специално хелуинско издание, хелуински епизод. Много да ви хареса. Нека да подготвим високо. Гледайте. Не вярвам да не ви харесва това, което съм построил. Не е невероятно. Така. Нека да ви разведем. Първо да намеря входа. Тук някъде беше. Ето тук. Ето го него. Започваме от ето тук. Идай. Готино, а? Тук за съжаление тренинг тейбъл, обаче забравих как става. Ако се сещате, знаете как, моля да напишете в коментарите. Ето това не е нищо. Просто тук е изключително много зара. И така, продължаваме нагоре. Може да продължаваме нагоре или да гледаме тук. Не съм такова завещал. Не ми се занимаваш с това. След като построих всичко това. Трябва да го построя бързо. Да не ми е Хелуин. Почна го преди седмица. Да, прилича съм вече. Както виждате. Мисля, че не е вероятно. Така, малко се позагубих. Това тук е като лабиринт. Това е голямото легло. Хитро. Да се направи така. Вместо да съединяваш легла или да ги съединяваш така тъпо. И да е. Не се търси какво да отворя. И да. Пропуснахме доста за разтежане. Крипър, само да не ми го сръби. Келети. Както виждате, това е Minecraft Pocket Edition. Хелуин версията. Странно. Но защото тук не са с скинове. А би трябвало да е в Хелуин версията. Хелуин апдейта. Големия балкон. Как е за сега? Имаме още доста, да кажем. Нека да улесним това. Тук някъде е мястото. Човек. Значи това ще обясни. Да. Аз започнах да дълбая точно. Това е всичко. Да, това е всичко. За епизод. Напишете, моля ви, напишете коментар. Да знам
Какво мислите за клипа? Какво бих могъл да поправя в следващите видеоклипче? Аз бе... да. Също да не направя скоро. Този клип няма да бъде с нови. Не е с новото ми интро. Но следващите ми ще бъдат. И мисля, че също ще ви харесам. Както и скоро ще има giveaway. Хелуински giveaway. Доста ще ви хареса. Така че очаквайте го скоро. Очаквайте скоро нови видеоклипове. Аз бях Alex Gaming. И пожелавам ви страшен Хелуин. И чао.